Здравей, свят! Говоренето се усеща все по-добре. В момента малко бързам, че закъснях за една среща. Но се сетих, че не съм се включвал и сега докато не ми замръзна ръката, ще кажа 2-3 приказки. Дрън. Като цяло ползотворен ден. Работа успоредно по няколко проекта. Хвърлих едно око на новините. Нищо ново за сега. Поне нищо ново вчера. Някакви катаклизми. Чакаме да видим какво ще стане. Някакви мнения от лидери на някои от големите партии и някакви други хора, дето вече са нагласили за бъдещата партия. Струва ми се, че няма идеален вариант. Просто трябва да избираме някакси между по-малкото зло. И най-важното е да се обединиме по всякакъв начин да изхвърлиме туморите. Леко почва да ми замръзва ръката и аз ще пробвам да смена ръката. Така, че направо ми се вкучениха пръстите. Няма нищо друго за сега. Всъщност. Това е. Peace and love.